Здравейте, приятели! Включвам се извънредно, за да ви обясня днешните парламентарни кадрили, които така останаха малко в страни от основното внимание, а именно опитването на почвата за косвена поддръжка на новата коалиция, което стана с два парламентарни трика. Първо, полковник Николай Марков Закъсня за парламентарното заседание и не положи клетва, с което намали кворума от 240 на 239. После Христо Иванов, той па се появи и положи клетва, но веднага след това напусна залата, за да си подаде оставката като народен представител, т.е. защото бил обещал. С това кворума. Пада на 238. Герпи ДПС заедно имат 115 гласа. На тях им трябва кворум от 229 депутати, за да могат да си гласуват, каквото си искат. И както виждате, днес успешно, а казвам успешно, защото анализаторите и медиите всички подминаха тази схема, която очевидно се приложи, а се занимават с друго, а тя е най-важното нещо. Днес очевидно успешно беше направена първата стъпка. Първите двама души от смъкването на кворума да бъдат осигурени. В момента трябва да бъдат осигурени още 9. Не знам как ще стане това, дали някой ще се разболее, ще го командироват. А, дали ще претърпи катарзис, не мога да ви кажа. Може някой депутат па да прояви национална отговорност и да се присъедини към ГЕРБ ДПС. Може нещо такова да стане, но за мен озадачащото е, че медиите пропускат най-важния факт. Всички знаят, че ако се направи отведнъж някаква схема за подкрепа, ще се посочи с пръст, ето ги тия пристанаха на ГЕРБ ДПС. Ама ако стане стъпка по стъпка, Малко като прозореца на Овертон, може да бъде прието. И мисля, че точно с това ни работят с тия два гласа. Николай Марков и Христо Иванов с първа малка стъпчица намаляват кворума. Трябва да знаете, че е твърде вероятно Христо... Николай Марков утре да не може да стане отново депутат, защото за да стане депутат трябва да се свика ново заседание на Народното събрание и да се вкара специална точка за полагане на клетва от нов депутат. В момента днешното първо учредително заседание не е приключило, не е ударен звънеца и то да, е, да, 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 се приключи. В момента сме в една разтеглива процедура на спрял часовник, която аз не знам законна ли е изобщо, но се прилага, при която ние се намираме вътре в първото заседание и така точка в дневния ред няма и не може да се вкара, да не говорим, че ние вече сме не просто в това първо заседание, ами ние сме и в точка от него, която е за избор на председател. Тоест, докато не приключи тази точка за избор на председател, не може да се вкарват други точки, един вид точка да влезе вътре в точката, за да може Николай Марков да положи клетва. Така че това изобщо не изглежда случайно действие. Това изглежда преднамерено, за да се даде така едно рамо на Герпи и ДПС. Искам да припомня, че когато беше златния пръст на Волен Сидоров, той също беше положен лично от него когато трябваше да осигури един глас за кворума за избирането на Орешарски, той лично дойде и го положи, така че това до някъде прилича на тази акция. Той е с лидера един вид да, да, да направи му рафета. Сега, не мога да кажа дали това е решение на Николай Марков самостоятелно или е разпоредено от Ивелин Михайлов, който е в много сериозна така даначно-прокурорска проверка. А... Има слухове за конфликт между тях. Ще видим с времето, но със сигурност това закъснение на полковника, който повече от 10 години е работил в НСО, знае какво е военна дисциплина и преди да започне да гради политическа кариера е правил лицеви опори по команда на началника си. А, да кажем, че той случайно е закъснял с толкова, не е сериозно. А и той не е дал ясно обяснение защо е закъснял. Казва само, че има обяснение. Така че тия случайни събития, разбира се, всяко случайно събитие винаги може да е случайно, но когато се случи в момент, в който има неслучайни последствия, 99% е шанса събитието да не е случайно. Сега Христо Иванов, че си е патарица на герб, той винаги си е бил такъв. Знаете, че той ходи там да коленичи на Доган в Сарайта. Защо казвам коленичи? Защото той акустира на брега там да протестира. Ама като Доган се показа зад оградата, той не каза оставка на Доган, а каза господин Доган, може ли да уволните Бойко Борисов? Тоест .е. Доган си остава като божество. Така че това, че Христо е слуга не е изненада, почва да падат маските на полковника. Ще видим, разбира се, какво ще стане в близките дни. Не е изключено е, Бойко Борисов сам да, да предизвика избори. Като го гледам, той не е много на кев да управлява. Той умишлено поставя едни такива прекомерни условия с идеята, може би да не бъдат приети и да се стигне до нови избори, но е озадачаваща косвената подкрепа, очаквана от много хора, за него. Ще наблюдаваме събитията, но в момента обективните факти, нека да гледаме само обективните факти и да ги повторим са два. Два. Са, са два. Първо, не беше избран председател на парламента, но второ, кворума беше намален от двама души, което би подпомогнало избора на кандидата на ГЕРБ и тези двама души бяха Христо Иванов и Полковник Марков. Казвам факти. От тук нататък всеки да си прави изводите. Това е за днес. Разбира се, ако има интересни събития, ще се включваме отново.